Здравейте! Намираме се и откриваме новия сезон. Намираме се на реката, където предния път тествахме предните съоръжения. Сега тестваме едно ново съоръжение, което е по разработка на водещ наш геолог от 80-те и 90-те години, което работи по много интересен начин. А начинът е следния. Състои се от 3 части и виждате пясъка, който ни служи като филтър и като миньорски мъх. Значи, падайки материала в вода сме взели по този начин, с този маркуч, падайки материала тук, с една скорост на водата, падат тук, отмивайки през тези малки дупки. И вече през тези дупки, които са разположени по начин много интересен, шахматно отдолу и тук на малко по-редки места са направени дупките и са изчислени по определен диаметър. Падайки долу, с завихране, отделят леката фракция, която заминава по улея, а тежката фракция остава. Значи ето виждате пясъка, как играе ролята на миньорски мъх. Нямаме скалки, нямаме миньорски мъх, а само пясъка използваме. И по този начин работиме. Продължаваме с тестовете и накрая, като приключиме в края на деня, ще видите крайния резултат. Сложили сме допълнително този улей с миньорски мъх, за да видим дали няма да има пропуск. Макар че при предните тестове абсолютно нищо нямаше тук в миньорския мъх останало. Всичко беше тук в тази част на улея. Това нещо може да го сложим към темата на прави си сам. Различни начини за промиване на разсипто алувиално злато. Съоръжението е много интересно, много практично и много леко. Направили сме го по този начин, така че ще видите накрая крайния резултат. Това е за сега от нас. Продължаваме да работиме и ще видим накрая какво ще покажа. Вече ще ви покажа как работи самия улей. Подиме водата, минава през тези дупки, които са като сито. Най-добре ще работи от двама човека. Един да хвърля, другия да чисти тук на месо. По този начин по-бързо става. Виждате тук пясъка, който остава в това крайте. Леко по леко през дупките, посредством завихрането, пада долу в пясъка, който служи като филтър. Хубаво е да си регулирате и подаването на водата, който работи с помпа, разбира се. Виждате откъде взимаме материал. Значи, идвайки реката отгоре, няма в скалите, то го завива тук около дърветата. Виждате материал, къде го взимаме? Около дървото, корените, които са, си кажи речи, естествени капани. Много е важно и месото, откъде ще взимате. Това е за сега. Ние продължаваме тестовете, накрая ще видим, като преминем накрая, какво ще излезе.